Алпите. Ей там. Току-що пристигнахме в Словения. Нямах възможност да снимам в Хърватска, тъй като карах, а в Сърбия телефонът ми беше изключен. На всички телефоните ми са изключени, тъй като не са в Европейския съюз. Последния път платихме роуминг, 88 евро съм платила, само заради това, че съм си включила телефона вече на българска граница. Ма точно на митницата си го включих и веднага ми хванаха данни, дата. Та така. И ще снимам утре от Словения малко, като тръгнеме. Това ни е първата спирка на път за вкъщи. Тук ще пренощуваме, се взехме от Booking.com, се взехме къщичка. Това е къщата, апартаментчето, много сладко. Сега ще ви направя рум тур, да видите колко е красиво вътре. И така от вратата влизаме в едно много светло и чисто антре. Тук има някаква врата, която не знам какво е. Това е банята и туалетната. Душ кабина, туалетна чания с бебе. Има също така пералня. Направя за пане, щипки, хавли, душ гелове. И камивчица с огледало. Тук всичко са сложили, тампончета за уши, такива всякакви неща. Тук долу има туалетна хартия, всичко, сушуар, някакви шампуани и така нататък. Тук си има сапун в много красиви дозатори. Влизаме в кухня хол, много просторно. Ето това е кухничката. Тук също всичко има и това много ми хареса канче. Тук по шкафовете има всичко чайники, чашки, купички. Тук също някакви купичени. Тук жената оставила олио, оцет, кафета, захар, филтри, тъй като има даже може момент да се прави кафе. Тук има олио, пожарата сетера. Празна шкафка. Даже има всякакви уреди. Да. Коша за буклук, таблетки и това е миялна машина. Тук се върновилят се лъжица ножове, има чайник, тостер, това много ми хареса. Печка с фурна. Тук всякаквите сгички. Тенчерки. Тиганчета. Тук има телевизор с Wi-Fi. Много красиво направено. Много е чисто. Това много ми хареса. Сега са кореспондали, тъй като сме 3 човека, като ме служат ми и синът ми. И тук е нашата спалня. Също много чисто. Всичко свети от чистота. Браво! Тук има една ниша, в която има гардеробче. Гардероб, прахосмокачка, одеяло, закачалки, възглавници допълнителни. Така. И най-много, което ми хареса на къщичката е отвънка дворчета. Голям двор. Хубава полянка. Има вратичка, може да се излезнеш на дворчето, да си седнеш на пейката. Много е красиво. Ostajajo na Štajerski avtocesti od Lukovice proti Ljubljani, pa na Primorski avtocesti od Vrhnike proti Ljubljani. Zastaje so tudi na ljubljanski obvoznici na odseki Klanjice, Rudnik, Kozarje, Seze, Koseze, Bežigrad in pa na cestah Trzin, Ljubljana, Logate, Vrhnika, Kozarica, Vič. А тук сега ще си платим тола и вече сме в Австрия.
седяхме малко да починем. И около нас какви гледки. Алпи от всички страни. И тук, между другото, ОМВ. Тук е най-вкусното кафе, което съм пила. Купихме си кафенце. Това е прецел. Опитайте прецелите. В Австрия, нищо общо с тези, които ги правят в България. А има едни с кашкавал, но тук, за съжаление, не намерихме от тях. Добро утро! Стигнахме тук на 30 км от Страсбург. Преспахме в B&B хотел. Това са верига хотели по цяла Европа. Лоу-кост, ама не навсякъде са лоу-кост, тъй като в Австрия струваше хотела 170 евро за една вечер. Тук после понася. Хотелчето е много хубаво, включва закуска. И така, всички спът. Тук е 6:30, 7 без 20. А сега ще закусим и потегляме. Нашата количка е готова за път. Take the first exit onto E3, E46 heading to Saint-Pierre-Église, Aéroport Mopete. Да, и познатите first exit. At the roundabout, take the second exit to Boulevard de Courtantin. Maritime Transimantia. In 400... Аз викам, ще сме единствените. И аз мисля, че ще сме първи. единствените. Гледай какво става. Къде ще се наредиш сега? Ей, па тука. Опашка, къде е тук? Тя само една ли е? Не знам, може. Лента. Стой за това. Ох! Дайте.
Yeah. Because you have speedy access and by the lift. Yes. You have to choose one of them. Because we cannot give you, you know, by the lift very close and speedy access. By the lift. Yes, here is by the lift. Okay. And you will be one of the first, not Okay. so first. All right. Yes. It's no problem. It's okay. So you will go all around the wall. I really wanted to get it right, trying to find some balance in my life, but I never really put up a fight, didn't follow my dreams, and now I'm losing sleep. Yeah. What if I lost touch? What if I'll never get it right? I try to follow my heart, but I lost it somehow. Wish that someone could say it'll all be okay. Just listen to me as I say. Slow it down, dreams still yours if you want it. Enjoy the ride, 'cause those ups and those downs is what makes it worth the while. You will make it in time. I never left a stone unturned, trying to find some love in this crazy world. I felt like I was never heard. All I wanted was to be loved. What if I lost touch? What if I'll never get it right? I try to follow my heart, but I lost it somehow. Wish that someone could say it'll all be okay. Just listen to me as I say. You will find a way. Slow it down, dreams still yours if you want it. Enjoy the ride, 'cause those ups and those downs is what makes it worth the while. You will make it in time. You'll make it in time. Time, time. You'll make it in time. Time, time. You feel so far away, though you're close. Where's your mind at? I wanna know. A penny for your thoughts. I wanna know what's inside that heart of yours. Ooh, I feel paper thin. Ooh, when will you let me in? Do you let anyone get under your skin? You play it. Най-накрая си пристигнахме в къщи. Сега гледам, че комшията тук ни е косил тревата. Защо е оставил сламата, покосената трева отгоре. Много грозно, така сега трябва да го събираме. Нищо, поне това е направил човека. Тук при нас грее слънце, топличко, отутре го дават дъждове. И така, имам да мия прозорци, багажи да прибирам. Тук отзад трябва да измиеме. Цяло лято, кога валя от цемента дъжда, трябва да го измием, че почернял направо. А отзад как е обрасло. Това сега колко трудно се коси. Тревата много е пораснала. Тук също прозорци трябва да се мият. Всичко е в пажени. Да.
Помолих моя мъж. А смичката се беше разболяла. Погледнете, ние отписахме. Грозда тук няма да пусне. Мале, трябва сега да й търсим място. Това напълно го е задушило. И има и тая роза. Ей, този храст. Не знам какво е, ни цъфти като роза. Просто се вие. Така беше задушило цялата ограда. Тук също иска миене. Помолих моя мъж да боядиса, бяха дървени. Да ги боядиса белички, той ги е боядисал лилави. Мъжка му работа. И тук вижте как здравеца е разцъфтял. Пълна градинка с здравеца. Пак забравих от България да си взема коренчета с джорджан. Тук искам стрижене на оградата. Така. Ще се оправяме. Сега първо багажите. Да приберем. В коридора дрехи, багажи. Всичко това трябва да се прибере по местата, кое за пране да се изпере. И така, работа ми чака. Сега моят мъж отиде да вземе от хотела Руфчо. Да видим как 3 месеца това куче не ме е виждало в хотела. Бил 3 седмици само, защото моят мъж си беше лятото тук, дойде последните 3 седмици в България и се ни прибра. Сега чакаме отида да го взима от хотела Горкия. Така, кучето си е голяма грижа. Със самолет не можем да го вземем с нас, защото тук ни карат кучета единствено с кола, обаче с него е много трудно да се пътува. Той е голям. Така. Поне това борче е пораснало, защото той вечно го опикава. Той вечно жълто. Сега 3 седмици не е опикавано. Може и да тръгне. Ето, Руфчо пристига. Пристига Руфчо. Къде ще спреш? Мале, видя. Ах, каква е любов! Любов, той видя мама! Мале, ще чупи прозореца! Ах, любов! Ах, любовчето сега! Той не е виждал мама 3 месеца и кусор! Той не е виждал мама! Ой, любовчето! Ручо! Руби! Любов! Руфо! Къде? Мама си дойде! Ручи! Любовчо! Чакай! Айде!